Добро утро! Винаги по време на пост всички си задаваме въпроса какво да сложим на трапезата, какво да сготвим така, че да не ни омръзне и същевременно да се чувстваме здрави, весели и усмихнати. Днес се надявам да ви дадем поне част от отговора за разнообразно хранене по време на пост. И това ще стане благодарение на нашия гост Запрян Костадинов, чиято философия за храненето ще се опитаме да разберем днес. Защото, както казват японците, храненето е философия, която цял живот изучаваме и понякога не можем да усвоим. Добре дошъл! Добре заварили. Радвам се, че съм отново тук. Днеска ще направим една супа с темпе. Значи, темпето е соев продукт, който идва от Индонезия. Там е както при нас киселото мляко. Толкова естествено. Просто взимат соята, сваряват и увиват в едни палмови листа. На другия ден се получава това нещо, което днес ще правим. Искам да ви кажа, че Запрян не случайно гостува в нашето предаване, защото той е наистина голям специалист в храненето, с дългогодишен опит като готвач и след като приема вегетарианството за своя начин на хранене, специализира доста дълбоко, опознавайки всички тънкости в храненето, съчетани с източните схващания по въпроса. Да, по-скоро историята на храненето, така каквото е, защото всеки, който покаже нещо, той го показва през собствената си призма и разбиране и по него се пречупва, цялото нещо се изгубва. Източник, откъде тръгва цялото. Като чашата, тя или е наполовина празна, или наполовина пълна. Да, нали? Да. Просто на гледна точка. Каква е твоята гледна точка за днешната рецепта? Значи пак ще използваме темпеха. Аз казах две думи, че от Индонезия. Общо взето това е, че за разлика от другите соеви продукти, преди да го направим... Не сбърках, че го питах. Нямам проблеми. Да не ми стане значи, то сега няма вкус, ние ще го вкусим след малко. Ще направим една супа, която обикновено взимаме една рецепта за една пилешка супа и вместо пилешкото, защото сега сме пост и пък и преди, защото съм вегетарианец, слагам темпе, което ще даде този вкус на месо. Фактически това, което прави компактна маса, е една гъба, която израства върху самата соя. За по-малко от 24 часа. И така получаваме имитация на пилешко месо? Да, на такова крехко месо нещо. Или по-скоро заместител, пак някакъв местен, но изцяло на растителна основа. Сега ще нарежем зеленчуците тогава да сложим. Интересното е, че... Аз да нарежа на купчета? Да, може на такива на филики да го нарежем на такива парченца, защото така ще го приготвим, първо ще го маринуваме и после ще го нарежем на купчета, ще нарежем картофки и другите работи. Самият темпех може да се използва много работи, в смисъл не само в случая го показваме като супа, но от него после може да се направят сандвичи, може да се готви както заместител. Разликата е с това, че месото го слагаме да се вари през цялото време, докато темпето го добавяме на края на готвенето ясно. Значи то почти не се готви. Самата гъбка остава почти жива, може да ползваме може да ползваме отвътре ензимите, всичките вещества в тази форма, в която са най-лесно усвоими за организма. Понеже това е много нов продукт за нашата страна и малцина са посветените в неговото приготвяне. Има ли го в магазините? В принцип го има в диетичните магазини, които предлагат... Вече както се казва, като гъби, което е добре, много хора мислят. Но да, по принцип вече има и такива други магазини, които също почват да зареждат с диетични продукти. Хората искат по някакъв начин да имат по-лека храна, по-лесно усвоима, означава, че по-малко енергия организъм изразходва, за да усвои храната и тази енергия може да се ползва за интелектуална дейност или за нещо друго. Просто човек му има повече енергия. Значи това е много важно за хората на науката, на мисловната дейност. Общо взето интелектуалците наблягат повече на по-лека храна, за да може да им остане повече време за не за смиване на храната, за... А готвачите на какво трябва да наблегнат? За да имат сили да готвят, значи, да бъдат обичани от своите клиенти, консуматори. Да. Ти си готвач? Да, аз съм готвач. Моята радост е, когато мога да сготвя една храна и да хареса на хората и това за мен е показателно, че аз съм успял да свърша задачата, която съм си поставил. А пък външните признаци не ги търсят, тъй като те заблуждават. Обикновено нас така ни възпитават от малки очи да не работиш и разни неща, които не вършат работа определено. Така че аз тези неща се опитвам да ги избягвам.
Учи, за да не работиш. Да, това го слушах едно време постоянно вкъщи. Добре. Да, така. Много интересен разговор. Поне на мен ми е много любопитно всичко, Да, което слагаме казваш. сега зеленчуците. Те малко са най-дручко нарязани. Вече тук всеки сам си търси стила. Да. Както виждате, картоф, целина, Морковче и така лук. или иначе, да, и кромитво. Ние изписваме винаги рецептата, правим обобщение и си говорим за всичко свързано с живота и нашето здраве. Понеже ние готвачите ползваме и мисловна дейност, трябва непрекъснато да изчисляваме колко, какво и как, пък и физическа. Ами, значи за мисловата... Какво да се храним? Добре. Не зависи от структурата. В Аюрведа има пак описани три вида основни структури, които са пита, кафе и вата, което означава огън, вода и земя. Въздух, не, чакай. Вата е въздух, пита е огън и капха е земя. Това са различни тия трите неща преобладават в нас. И това, което е гима и това, което преобладава, това ни прави и показва какъв тип структура е тялото. И според структурата на тялото ние трябва да определим храната, която балансира. Не балансира и тогава вече човек сам избира. Вижда, тези продукти ме балансират, тези не ме балансират. Значи аз тях трябва да ги включвам в менюто си, но по-рядко. Сол слагаме ли? Сол на края на ястото, което приключиме. Да. Добре. Имаш нужда от купа. Да. Нали? Сега ще мариноваме, да, с соев сос. Значи, общо взето соевия сос го ползвам така, че на 100 грама, да речем, слагам 10 грама соев сос. В случая просто ще направим... Фактически от темпето ще направим нещо като крутончета. Ето така го вкусяваме. Може да го извада тук сега за секунда. Да ги направим повечето. Това е пресована соя с някаква гъба, която прави... Да, значи соята е само покълнала. Соята е покълнала, сварена и след това тази гъбка е добавена, като гъбата е израснала върху самата соя. Соята е хранителната среда за гъбата. За около 24 часа тя е готова. Като така форма, после вече може да се реже и така маринована. Може да се използва различни неща. Някои хора, които не могат да дадат сол, могат да ядат и така, чисто натурално. След така в естествена форма. Да, просто няма да е солено. Темпото поема мазнинка, колкото му сложим. Като патладжана, по същия начин. Да, затова мъничко трябва. Добре. И го изпържваме от двете страни, за да можем да го използваме като притурка към супата. 2-3 минутки са необходими да изпържим добре тези филийки темпе. Соев продукт, който е много популярен не само сред вегетарианците. Значи сега така приготвено ще ги нарежем на купчета, които ще добавим към супата, но по принцип в тази му форма, ако човек си направи някакъв сандвич, може да си ги сложи като заместител на колбаса или нещо друго, така че... Да. Така на малки купчета. Да, като за супа, да, и фактически това ще ни е случай заместителя на пилешкото месо. Много интересно, добре. Да. Ще добавим малко слъчица на супата. Или ако имаме от зеленчуците сушените, или слъчица, може само слъчица. Или сушени зеленчуци. Да. Да. Дънощи, в принцип, има дънощи. Добре. Къдраво или право? Не, обикновение, който си да, обикновение магнус, който е. Понеже имаме двата вида. Да. В Америка, чел съм няколко книги, кулинарни, казват испански лук, швейцарски картоф, сол от Хималаите и много уточняват. Да излезне и черна сол, вече има на такава неинтересна. От Хималаите, не от Хавай, от вулканите. Видях някаква черна сол, да. Аз използвах соли. Вулканична сол. Мисля, че ми е останала. Ако намеря в шкафа, ще покажа. Ако не, специално ще взема, за да видите и вие тази черна сол. Това е всичко. Това е да добавяме крутончетата и след това вече в една купичка и ясното е готово. Супата в случая. Любопитен съм какво ще е другото, което ще правим днес. Другото ще бъде ни кехчета от моркови. Те са изцяло на растителна основа. И са както и това. Значи в случая, ако някой иска, може да добави малко мазнинка, а ние няма да добавим, тъй като самият темпех беше приготвен с малко мазнинка, което означава, че то ще има достатъчно мазнинка в самата супа. Нали? Общо дето, ако добавим мазнина, тя е на края на ястието. Супата е готова, така както е с кротончетата, повече не трябва да се вари. Ето и рецептата.
Супа с темпех. 800 мл вода. 200 грама темпех. 60 грама стар лук. Половин глава целина. 40 грама моркови. 3 картофа. 50 грама масло. 1 дафинов лист. 1 лимон по желание. 5 грама черен пипер. 1 връзка магданоз. 20 грама соев сос. Сваряваме нарязаните зеленчуци и добавяме подправките. Нарязваме темпех и го задушаваме в загрято масло. Добавяме го в супата и готвим до готовност. Овкусяваме със соев сос. Обещахме ви да направим кексчета с моркови. Запрян Костадинов ни е гости, специалист по здравословно хранене. Той е собственик и на ресторант. И в последните години се занимава изключително с приготвянето на вегетариански ястия и ястия за нашето здраве. Да, сега значи това, което ще направим е кексчета с морков и слагаме направо, минаваме към действието, взимаме фруктозата, значи в случай няма да използваме бяла захар, бялата захар и се излезнаха много най-различни публикации, има най-различни факти, но като цяло в случай ще използваме фруктоза, тъй като бялата захар съдържа фруктоза и глюкоза. Ние ще използваме един вид, само един елемент, така да помогнем на организма по-леко да усвои храната. Чрез фруктозата, това е плодовата захар, нали? Да, плодовата захар. Идеята е такава, че бялата захар, по принцип е в така кажем здравословното хранене. Здравословното си каза, че натоварва много нервната система. Затова може да видите много хора пристрастени към захарта. Тя е малко като вид наркотик, обаче е такъв, как се казва, легализиран. Много малко хора го осъзнават, докато не пострадат. След това вече разбират, значи тези, които страдат най-много, са тези, които имат недостиг на калци. На калци, защото остеопорозата, нали? Той извлича, да, хората не ядат, няма достатъчно калци, не се набавят и боледуват остеопороза. Сложихме фруктоза, малко олио, в началото разбъркваме. След това щипка канела слагаме. Настъргани моркови. Да, щипка канела. Тя ми се струва много лесна за изпълнение, тази рецепта. Да. Семките. Белен слънчоглед, имаме предвид. Да, слънчогледови семки. Малко, да. Това е содата. Малко сода слагаме. Естествен набухвател, т.е. химичен. Естественият е маята. Да. Но тя не се слага с сладкиша. Естествено, млечно киселата, която е закваска. Така ли? Едно време е нямало мая. Хората си приготвили с от нахута си правят нещо като боза. Да. Нахутова мая, да. Слага се в шише, залива се с топла вода и ферментацията протича за известно време, образува се една гъбичка. Аз, между другото, съм пробвал и с такава нахутова мая наистина направих едни невероятни кътми и бях забравил за този си шедьовър. Газирано. Ами не, едно време било така и хората, имам преди, че ти ме върна много назад. Има и бирена мая, която също може да се ползва, защото обикновено в здравословното хранене дават маята обикновената, така прави, че може да предизвика рак в дебелото черво, обикновеното. И някои хора, които са да речем, или по-недобър стомах, или хипохондрици, може да кажем, или макар предразположени към тази болест. Да, или пък просто си мислят, че може да пострадат, те избягват маята. Нали? Ако човек е здрав... Говорим за хлебната мая. Хлебната мая, да, тя обикновено може да доведе до някакви проблеми в дебелото черво. Тъй като ако използваме суровата мая, ние може да направим, че организъма ни да се възползва стомаха, нали? Но когато тя е изпечена, е протекла тази алкохолна ферментация, вече прави други... И изпечена, тя вече прави други процеси в организъма, така че... млечно-киселата ферментация, нали, тази закваска, която се прави от нахута, или пък другото, което може да се, както в случай ни ползваме содата, са добри варианти. Малко ще сложим и ванилия. Тя не е баш много естествените, но само за аромат малко. Така се случи, но да. Ще вземем следващия път естествена ванилия, шушулка. Да, шушулка. Да, ами аз за шушулката пък знам една много хубава рецепта, че просто може да си я държи в буркана където ти стои захарта или фруктозата, само самата шушулка тя дава аромат на цялата захар, после няма нужда да слагаш. И сега вече тук си имаме формички.
Само да кажа, използваме и пълнозърнесто. Да, пълнозърнесто. Типово. Да. Сега ще го прибера, за да не пречи. Мисля, че вече няма нужда от сладките. Газирана вода, тя също спомага за бухването на кексчето. Да, това е основната идея. Да, принципи така си прави хляба с газирана вода, тъй като нямам време да правя различни видове закваски, просто това газирана вода. Тогава така ще ги намажем всичките купички с пръстче. Аз пък ще сипвам. Аз ще ги подам. Да си цапам ръцете. Точно, да. Добре, мисля, че това е много интересно сладкишче. Вкусно, оригинално и буквално става за 5-6 минути, като не броим, разбира се, времето за изпичане, което не трябва да е много. 15-20 минути или колко? 20 на минути. При 180 градуса. 180 на 20 минути, да. Добре, сега ще приберем вече напълнените формички. Желателно е да не ги препълваме, за да не се получат безформени кексчета. Тъй като се надуват до 3/4 от обема. Ето тази. На всяка купичка се изпълва. Да, ти следи кои пълни да не. Не, че не можем да го махнем кексчето, ако не сме я намаслили, но все пак е по-лесно. По-лесно се отделя. Да. Понеже готвим често с ядки, говоря за хората, които искат да се хранят здравословно, има ли значение какви ядки използваме в храненето? Дали са изпечени, по-конкретно ми е въпроса, или сурови? Кое е по-полезното? Две думи, фастъците са трудна храна за смиване и усвояване. Натоварват нервната система, дисбалансират ума и пречи, че човек не може да има концентрация, кое да е фастъци. Кашуто пък примерно дава много енергия. А фастъчно масло? Което е също логично. Кашуто, примерно, орехите са най-добри като ядки. Да речем по 3-4 ореха на ден е добре. Това помага също и за мозъчната дейност. Ние сами като ги разчупим, орехите приличат на мозък, така че горе-долу може да се досети човек и по формата. Предразполагането. Кашуто помага за енергията, когато човек е отпаднал след боледува на нещо. Ако си изпече малко сурово кашу на тиган, да. Да, отваряш само докато разказваш. Аз посочвам се жест, за да не те прекъсвам. Да. Кашуто, ако се изпече малко на тиган и се употреби, тогава то му дава много енергия. Те казват тази оджес енергия, която е... Каква енергия? Оджес, така се нарича. Това е пак такава, от Индия идва там, на санскритски, което означава, че тя е най-висшата енергия, която е в нас. Значи тя тръгва в Индия, там нали, има разни, казват, там където се пресичат енергийните центрове в тялото, се наричат чакри. И от първа чакра горе до седма минава една енергия, но чак вече, когато мине над седма излезе над глава, това се нарича оджес, това е тази енергия, която ни доближава до качествата, с които сме се родили, в смисъл, човек като едно дете се радва. Той има енергия, то усмихнато. Значи, когато ние почнем да излиза тази енергия през нас, тя ни дава баланс. И... Да направим така, че да събудим момчето в нас. Да. Говоря за мъжете, съответно за жените момичето. Да, балансира, да. Казахме всичко необходимо за рецептата и още много допълнителна информация, която е интересна за мен поне. 20 на минути приблизително печем кексчетата, 180 градуса е температурата в урната, като е задължително тя да бъде предварително затоплена. Ето и рецептата. Кексчета с моркови. 3 чайни чаши пълнозърнесто брашно. Половин чайна чаша олио. 1 чайна чаша фруктоза. 1 чайна лъжица сода. 1 ванилия. 1 щипка сол. 1 чайна лъжица канела на прах. Половин чайна чаша белени слънчогледови семки. 2 чайни чаши настъргани моркови. 1 чайна чаша газирана вода. Разбъркваме захар и олио. Добавяме моркови и канела. Разбъркваме и прибавяме брашно, сол, сода, беления слънчоглед и газираната вода. Сместа трябва да е малко по-гъста от тази за кекс. Намазваме формичките с олио и разсипваме в тях сместа. Печем 20 минути на 180 градуса. За всички е безспорен факт, че кулинарията е изкуство. А според гърците, най-великото изкуство е да се научим да се храним с добра храна, която да споделяме с добри приятели. Съгласен ли си с това? Да, това са мъдрости.
които са Да, винаги. от времето. Те са вечни. Вечни, да. Това иска да кажа, обаче не дойде. Това е за днес. Продължаваме да творим и утре, по същото време и по същата телевизия BTV. Довиждане! Следва Денят е прекрасен. Веднага след това останете с Късчета живот. От 13:30 гледайте наследниците Дел Монте. Само по BTV.